3 шокиращи факта за страданията на Исус Христос. Здравейте на всички, аз съм доктор Николай Шекеров Калуники и ще ви представя 3 факта от страданията на Исус Христос, които са наистина впечатляващи. Факт номер 1. Исус Христос е трябвало да понесе върху себе си 39 или 40 удара с къмшик. На тези къмшици в Римската империя са закачали кукички метални, които са раздирали плътта, на някои места са закачали кости. Факт номер 2. Учените изчисляват, че кръстът, който е носил Христос към Голгота, след като е бил бичуван, е тежал около 135 кг. И факт номер 3. Пироните, които са забивани в ръцете и краката на Исус Христос, са били с дължина 12 до 18 см. Наистина е зловещо. За 3 години Исус Христос успява да промени целия тогавашен свят и 2000 години по-късно да продължаваме да говорим и да сме съпричастни с Него и с това, което Той е направил за нас. Напишете ми долу в коментар кой от фактите ви впечатли най-много. Ще се видим до скоро, чао!